Oh shit. Doesn't sound good. Киха ли бе, какво става? Убива кремче. Не може обаче, като гледам. Чакай, той ще дойде при нас. Дай да минем, докато той да занимава. Fuck you! Той е пъкнат. Прой направо да тичаш насам. Let's go! Piece of shit. Само за нивото. Жалко. То, каквото и да вземе сега, май няма да го запази като цъкна мейн меню, така че... Да не го забравим. Няма. А той е дет ли? Да. Тествахме теорията дали можем да убием монстър с такова. С лазер. Тества ТВ. Ма ние знаеме, че не може, що го тествахте, като вече го бяхме тествали преди 2-3 игри. Еми, Той аз пак не да пробва. знаех. Той А да Марти се съгласи. A few moments later. Той е под него, просто гледаш нагоре. Ето това се опитва да скача. Оп. Не! На мен! You alive? I am. Тихо! Тихо! Няма да стигна жива сигурно до поинта. I believe. Що чупиш? Без диско. О май гад. Просто го държах. Да, точно това е, че не го пусна. О. Дайте видим кой е малко горе. Добре, де. Файдата. Да. Кръв, сега ще има супер много кръв, което е. Идва пак, идва пак, Връща идва се. пак. И имаше line of sight. Но. Бягай. Оф. Има Слендърмен, Кой? има... О, но. Той се спълнат зад тебе. What? Чакай, как се... Shit. Ходи при Марти, че Марти чупи. Чупи ли? Нищо. I'm good. То ли не се изненадам? Остава, какви с тия звуци? Отарпат. Виж колко неща. Вазата, ако не я щупиш, it's fine. Но ако не я щупиш. Не подскачай много. Не, ни по-трелста бе, Марти, по-трелста и гледай нагоре. Нещо е такова, да. Малко го дължи да не се отда... Вазата трябва да мине отгоре. Добре. Вазата трябваше да мине отгоре, а ти отдолу.
How do you do this? Това стана. Скил. Защото е горе. Скил. Пич! Пак. Просто да... Разберем. Браво. Шшш. Бе, здравей, бе. Опа. Какво направи пак, бе? Браво! Ужасно си. Ето две гранати. Нямам доверие. Кое е това? Болт зап. Я бе запни. На колко кръв си? 71. И аз си дай кръвта на някой друг за... Но ще ресетне като започнем следващото. Няма да се запази. Сигурен ли си? Сигурен съм, да. Само стънва. Там стънва. Да, колкото да хванеш, ще ти го отбиеш. Да. И аз ще го Дъгъндъл. да не го видя. Дъгъндъл е 19, със сигурност прави 9. И прави доста, защото... мисля, че с един хит или два може да убиеш хит. Поне Върхите би от трябвало нас. да можеш да... А това като го метнеш и... Упс. Line of sight и гледаш към стената и то отива от другата страна. И по Пати, някое то време ако просто не се движиш, то автоматично ще си Where is тръгне. Зад тебе е кръглички. Окей. Окей. Hello. Здравейте. трети път не можа да съм късметлик. Марта влезна и край, умря.